Идеята се роди оттам, от присъщата роля на нашата индустрия да работи по обществено значими каузи в обществото и да изгражда социален капитал, така да го наречем малко. Всъщност решихме, че това е ролята на PR да изгражда чрез комуникация, да изгражда мостове на разбирателство, на партньорство. И всъщност до сега образа на България, който тя изграждаше в начина, по който се занимава с този проблем с бежанците, беше представен доста, т.е. има един доста едностранчив образ, дори в международните медии така се появиха статии, които показват България в една доста нелицеприятна страна, като ксенофобска държава. И всъщност ние решихме да покажем другото лице на България, и в частност на българския и пиар бизнес. И там се роди. Просто решихме, че трябва да се обърнем към децата, защото истината е, че това са много от тези деца, най-вероятно ще останат в тази държава да живеят. И спомените и начина, по който се отнасяме с тях, ще определи тяхното отношение към нашата държава и към нашето общество. Също ние не ги учим, ние им показваме лицето, нормалното човешко лице на България и на българите, чрез една такава изконна традиция като мартениците. Учим ги да правят мартеници, буквално, но истината е, че ги учим, показваме им какви сме ние българите, даваме им част, запознаваме ги с част от нашата културна идентичност. Също така се опитваме чрез тази акция да запалим и друга част от бизнеса, да погледнем на този проблем и да се опитаме заедно да дадем на хората, които са по принуда в нашата страна, усещането за една дружелюбна, приятелска страна, която им оказва помощ и която би искала да има нормално отношение с тези хора. Това е само част от инициативи, които ние предвиждаме. Предвиждаме да направим куклен театър за децата на арабски, разбира се. Макар че, както знаем, езика на куклите не се нуждае от превод, но и да обиколим всички лагери, в които има деца-бежанци. Имаме също така и други инициативи, но нашата роля по-скоро е апостолска. Ние се опитваме да запалим и другата част от бизнеса, да погледнем на тези проблеми и да се опитаме заедно да ги решаваме и да помагаме. Искрено се надявам, че това е първата стъпка в тази посока и, както се казва, вярвам, че енергията ражда по-голяма енергия, т.е. това, което ние правиме, ще бъде тласък и към други такива инициативи, които да изградат мост, междукултурен мост между българското общество и бежанците в България.